Начина как да се справиш с паникатаки. Дишай правилно. Когато паниката се появи, контролираното дишане успокоява нервната система и връща баланса в тялото. Спри хаоса в мислите. Ще научиш техники как да прекъсваш страха преди да те завладее. Освободи напрежението от тялото чрез движение, отпускане и правилни упражнения. Тялото спира да живее в режим на опасност. Научи как да овладяваш емоциите. Медитация, концентрация и техника за успокояване помагат да си върнеш вътрешния контрол. Изгради увереност и спокойствие. Когато знаеш какво се случва с теб, страхът губи силата си. На 28 правя безплатен вебинар "Как да се справим с паникатаките". В него ще научиш какво отключва паникатаката, как да ги овладяваш в момент на появата им, практични техники за успокояване, как да спреш живота си в постоянен страх и напрежение. Ако искаш да участваш, напиши вебинар на лично съобщение и аз ще ти изпратя линк.